Знаете ли, че YouTube е създаден от бивши работници на PayPal и първоначално е бил сайт за запознанство? Ето я и историята на YouTube. YouTube бил създаден от Чад Хърли, Стив Чен и Джавед Карим. Самият сайт бил пуснат в веб пространството на 14 февруари 2005 година и първоначално бил сайт за онлайн запознанство, в които потребителите може да качат свои видеа, в които те се представят и говорят за своите интереси. Но идеята не вървяла добре и скоро сайтът бил преобразуван така, че всякакъв вид видеа да могат да бъдат качени. В началото в YouTube било инвестирано много малко. Самият офис на компанията в началото се намирал в гараж. Джавед Карим качил първото видео през април, което показва слонове в зоологическата градина. През септември било първото видео с над 1 милион гледания, в което футболната звезда Роналдиньо показва своите умения. Не отнело много време на Google да види потенциал в сайта и през октомври 2006 година те купили YouTube за 1 милиард и 600 хиляди долара. Година по-късно се появили рекламите, чрез които самият сайт печелил пари. През декември 2016 година се появило първото видео с над 1 милиард гледания. От тогава YouTube продължава да расте и днес е вторият най-голям сайт в целия свят. Ако видеото ви е харесало, може да го споделите, харесате или да се абонирате за каналът ни, натискайки точно тук. Да, тук. Линк за нашата Facebook страница може да намерите в описанието.